3. Табелката на 5. Здравейте, драги зрители, аз съм Тюбеге, смени табелката, днеска малко Майнкрафтчи, пак Майнкрафтчи, това, кой е епизодчи, за мен четвърто, аз не съм, не всички ще ги кача поради малки проблеми, просто в момента съм напрегнат, зомби, ето ще стана, аз паднах заради това нещо. Значи тук трябва да укрепим днескашния епизод, че укрепяме. Аз мисля, че този епизод е... Ако миналия епизод не сте видяли какво правим, сега ще ви покажа. Ето Да не падне нещо отгоре. Значи... Не, тук направихме това. И мисля сега този камък... Не ми се е запазил! Шибано нещо. И поне че се запазваме след това, ето тук да го махнем този под камъня и да го направим ето такъв. Ето такива блокове, само че ми трябва много печка, много ресурси и заради това ще спра на пауза и като махнете този под, като сложите този под и като се направи камък, ще се видим. Сега се връщаме. Зода, как почувствам тази планина? Продължаваме с епизода. Значи, ние ще почнем сега бързия канал, защото тук имаме бая да почувстваме. Сега се връщаме, като приключим с почувстването на планината. Аз сега да си какво направя. Аз съм на бърз канал, сионито ни дигна. Аз сега ще покажа какво ще направя, какво ще правим на бързия канал. Значи, ето... И аз покажи в твоето видео, аз какво трябва да изкопая. И какво съм направил, де? Сега. Ето тук е това къщаме, ето сега ще пълно да бърза канал. И пред този бърза канал ще сложим под ето такъв камък. Ето такъв камък. Ще има прозорци, които... О, сега ще кажа, ето такива прозорци, тук са. Ти копираш в момента. И тук ще направим... На всяка тук ще е основно с прозорци. Ето тук може да има малки стенички в ъглите. Ето тук ще има една страна там. Те ще бъдат сигурно от дъбо дърво. Между другото си убих кокошка. Аз такива, защото нямам никакъв живот, обаче ми бута от бронята. Такъв дизайн, със сигурност. И това ще стане да бърна. Бронята ми вече е на издънване. И сега ще покажа какво направи Тюбеге. Просто какво прави. Ти тук ли си? Аз съм тук, да. Аз нямам дори. Оправих си градинката, да кажа, че защото много... къща ми в миналия това стана на нищо. Който съм си метнал пръчките. Тъй. Ето това става в една маха и чисто тая. Сега този бърза канал ще направим къщата си и пясък ще вземем, така че и сега се връщаме. На забързан канал ще видите какво ще стане.